Свободно радио от ЦПМ Периметър. Такава е организацията на столичната полиция за днешния извънреден конгрес на Българския футболен съюз. От полицията обявиха, че очакват присъствието на футболни фенове от София и страната, които ще подлежат на обстойна проверка. От СДВР потвърдиха и наличието на два сигнала, подадени за купуване на гласове. Към момента нарушения по тях не са открити. С повече информация обаче сега включваме колегата Филип Боков. Здравей! Добър ден! Дълго време бе чакана тази дата, 15 марта, за да дойде да се обяви в крайна сметка това толкова дълго чакано решение, кой ще бъде наследника на Борислав Михайлов. За първи път от 18 години Българския футболен съюз ще има различен президент. Дали той ще се казва Георги Иванов, дали ще бъде Димитър Бербатов, Михаил Касабов или някой от другите кандидати. Общо 7 са те, нещо, което не се е случило от 90-те години на миналия век. Така че доста интересен ще бъде конгреса, който само след малко ще започна в 10 часа и 15 минути, приключва регистрирането на кандидатите и делегатите, които са общо 493. По принцип 525 са клубовете, но 32 клуба са обявили, че заради една или друга причина няма да успеят да присъстват на днешния конгрес в столичен хотел. Доста сериозни са мерките за сигурност в центъра на столицата. Отцепен е периметъра на хотела. Водното уръдие, както и ти каза, също е тук. За сега ситуацията е доста спокойна, няма абсолютно никакво напрежение. Един по един пристигат както делегатите, така и кандидатите за президент на Българския футболен съюз. Петьо Костадинов пристигна пръв, Михаил Касабов преди малко също пристигна на паркинга на столичния хотел, така че очакваме, разбира се, и останалите от основните кандидати. Димитър Бербатов е може би името, което най-често се използваше, свързано с кандидатурата за Български футболен съюз през последните 2 години. Това е втори опит на Димитър Бербатов да стане президент на Българския футболен съюз. Но повече за това, кои са останалите и общо 7-те кандидата, вижте сега. Името на Георги Иванов се свързва с богата футболна кариера като нападател на Локомотив Пловдив, Левски, Рен, Самсунспор, Газиентепспор и Риека. Иванов има управленски опит като част от ръководството на Локомотив и Левски, а през януари 2022 беше назначен като технически директор на Футболния съюз. Смятам, че имам шанс на базата на опита, който имам и всички тези 15 години, които се занимавам с футбол. Но хората са тези, които ще преценят кой е най-достойният кандидат. Михаил Касабов е член на Общото събрание на германския Гранд Бар Мюнхен от 1976 година. 3 години по-късно започва работа в международния отдел на БФС, а през 1995 е избран за вице-президент на футболната централа. Поставя си за цел да предложи изпълнителен комитет, в който да не присъстват президенти и собственици на клубове. Смятам, че мога още малко да допринеса за промени в българския футбол. Освен това си им идея да прехвърлим постепенно много от администрацията на първенството на професионалната лига. Димитър Бербатов опитва за втори път да стане президент на БФС. Той е рекордьор по голове с националната фланелка, 7 пъти футболист номер 1 на България, а най-големият му спортен успех е титлата в Премиер Лиг с Манчестър Юнайтед, когато става и голмайстор на сезона. Ние мислиме, че ще може да се бориме, защитаваме и да управляваме българския футбол по начина, по който заслужава. Така сме се опитали да направим нещата, че да има микс от различни хора в различни сфери, които всъщност правят футбола като продукт, какъвто е днес. Петьо Костадинов се включва с експертизата на футболен агент. Той е бив спортен журналист, а в периода 1995-2002 е бил търговски директор на ЦСКА. По-късно е съучредител на Българската асоциация на футболните агенти. Той настоява и за изграждане на система за финансова устойчивост на футболните клубове. Масово клубовете са грижа на общините. А ние наистина много стройна програма имаме за подкрепа на общините, за да подобрим и материалната им база, и потоците, по които могат да получат финансиране. Георги Градев е специалист и основател на кантора по спортно право. При предишния извънреден конгрес беше съветник към екипа на Димитър Бербатов. Градев се стреми към модернизиране на футболната инфраструктура, подобряване на нормативната уредба и подпомагане на аматьорските клубове. Манол Иванов е юрист, бивш изпълнителен директор на бургаския нефтохимик. В
предизборната му платформа личат приоритети като морален и етичен кодекс за деца, треньори и ръководители и подобряване на материално-техническата база. Футболните хора, ако в този момент не гласуват на предстоящия конгрес за тази промяна, те или са зависими, или ги е страх, или така им е добре, и ако не гласуват за тази промяна, за бъдеще да не се оплакват. Георги Захариев също е футболен агент и също е част от кандидатите, които опитват за втори път да застанат начело на българския футбол. Част от приоритетите, заложени в програмата му, са единна методика за всички футболни клубове в България и промяна в структурата и състава на първенствата за деца и юноши. Все сериозни имена, с доста сериозни визитки. Един от тях ще оглави Български футболен съюз в края на деня. Кой ще бъде той, ще разберем. Важно уточнение, което може би част от хората не знаят. Абсолютно всеки един клуб от тези, които споменах, близо 500, разполагат с един глас, един равен по сила глас, така че без значение дали си клуб от ФБ лига, от втора лига, от трета или от аматьорските нива на българския футбол. Всеки един представител има равен по стойност глас, така че абсолютно всеки един от делегатите разполага с един глас, който, разбира се, да даде за избрани от него представител. Това е за сега. От тук продължаваме да изчакваме кандидатите и, разбира се, когато има нещо ново и развитие около избора на новия президент на Български футболен съюз, сме на линия с последната информация. Благодарим ти, Филип. Благодарим ти за това включване. Държим връзка с теб в целия ефир на твоя ден. И очакваме да разберем наистина в края на деня кой ще бъде новия президент на Българския футболен съюз. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и продължаваме напред с останалите теми.